3 десетилетия след най-тежката индустриална авария в Европа. Аварията в атомната електроцентрала в Чернобил 30 години по-късно. Всичко започва през един спокоен пролетен ден. 26 април 1986 година в Припят, Украйна, тогава бившият Съветски съюз. На служителите на Чернобилската електроцентрала е наредено да изпълнят планиран стрес-тест на захранващата система на четвърти реактор. И именно тогава, малко след полунощ, се случват няколко детонации, които водят до голяма експлозия и свръхмощен поток от радиоактивна пара. Това дава началото на кошмара Чернобил, който ни преследва и до днес. Облакът от радиоактивни отпадъци се разнася, минава и над източна Европа, включително и над България. У нас през първите дни от аварията в Чернобилската АЕЦ цари небивало информационно затъмнение. Официално съобщение от органът, който следи за мирното използване на атомната енергия в България, излиза едва на 2 май. Но на 1 май, тук където сме сега на мястото на бившия мавзолей, се случва нещо друго. Провежда се първомайска манифестация. Тогава рами по това време. Тоест, облакът от ядрения облак, който се разнася над източна Европа, включително на България, минава точно в периода 30 април, 1 май. И хората, които маршируват по това време тук на жълтите павета, са буквално облъчени. В продължение на няколко дни, доколкото си спомням, всъщност голям обем от информация нямаше. На 1 май същата година с съпругата си бяхме на гости на наши приятели в Несебър. И си спомням, че на 2 пъти през това време, поне така мисля, че беше, валя дъжд. После се разбра, че всъщност облакът е бил понесен от въздушните течения първоначално някъде към Скандинавия, Централна Европа, стигнал е почти до Атлантическия океан, обърнал се и се е завърнал обратно насам. Подобна е картината и в Москва, но с няколко дни по-рано, 27 април, когато излиза официално съобщение за евакуация по високоговорителите на град Припят. Внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. От оскъдната информация, която в последствие премина в някаква по-разширена информация, не биваше нищо патетично да се влага в такъв смисъл като интонация, нали, гласова интонация, но иначе трябваше спокойно да се обясни какво точно е станало. Пак имаше така един период от време, в който 100% конкретна и точна информация нямаше как да се даде. Основната причина е да не се навреди на Съветския съюз, защото по това време има и в самия Съветски съюз е наложена цензура на тази авария. През 1990 година прокуратурата започва съдебен процес за скриването от българското общество на аварията в съветската атомна електроцентрала Чернобил на 26 април 1986 година. Като обвиняеми по делото са привлечени заместник министър-председателят Григор Стоичков и Любомир Шиндаров, заместник министър на здравеопазването. Те са обвинени, че не са взели достатъчно ефективни мерки за опазване здравето на населението в България. След 4-годишен процес, в крайна сметка, присъдата се превръща в една от малкото осъдителни след 10 ноември 1989. Любопитен е обаче и фактът, че по време на аварията в Чернобил, именно български апарат е спасил стотици хиляди хора. С българския рентгенометър радиодиаметър RR51M се измерва радиацията на 26 април в района на Чернобил през далечната 1986 година. Той би могъл да се види и днес в Националния център по радиобиология и радиационна защита. Този уред все още се използва на някои места, нали, това мога да кажа. Военните го ползват към момента, нали, като рентгенометър за измерване на експозиция в въздух. Нали, основното е, че вече тази величина не е подходяща за оценка в радиационната защита. Използват се уреди, които са градуирани в амбиентна доза, амбиентна еквивалентна доза или
Уредът е подходящ, но трябва да бъде калибриран в тази величина съответно. Той горе-долу покрива изискванията и към съвременните апарати с единственото условие, че е градуиран в експозиция. Нали? Тя е стара величина. Експозицията е величина, която се измерва в рентгени. Нали, единицата е колон на килограм или рентген. Директорът на Центъра за радиационен контрол, професор Валерия Хаджидекова, разказва, че за съжаление именно подобни радиационни катастрофи до момента дават възможност на учените да изследват йонизиращите лъчения по повод ползата от употребата им. Истината е, че малко знаехме, както всички останали, малко късно разбрахме за това. За съжаление, тези мащабни ядрени аварии са единия начин, по който ние научаваме за ефектите на йонизиращите лъчения. Днес поглеждаме 30 десетилетия след 26 април 1986. На същата дата, преди една година, екоактивистът Геннадий Кондарев посещава днешния Припят. Той разказва, че мястото се е превърнало буквално в туристическа дестинация и срещу сумата от $100 до $300 всеки може да посети ядрения Дисниленд, както самият той нарича Припят в момента, в компанията на гидове, които разказват за ужасяващата дата и аварията отнела живота на хиляди хора. There you can see 186 plates with the names of all villages and towns which were evacuated from this area. Main gate and reactor site, which is in the middle of the 10-kilometer zone. So we're still 18 kilometers away from the heart of the zone. Чернобил остава една пустиня. От към възможност за човешки живот. Много хора казват, че в Чернобил природата се възстановява, че той е като един резерват, в който дивото вече превзема. Но в същото време същите тези гидове ще ви покажат борчета и храстчета тук и там, които се виждат малформации. Музея на Чернобил в Киев може да покаже в колби и в стъкленици ужасяващи случаи на мутации. И сред дивата природа, нали, като видите различни птици и домашни животни и, за съжаление, човешки ембриони и деца, които са родени с много тежки малформации. Веднага след ядрената криза в Чернобил се създава бетонен саркофаг, който да предпази населението от изтичането на радиация. Много скоро той започва да се пропуква. В момента, като решение с надежда да послужи за близките 100 години, се създава един нов саркофаг, един огромен купол, който вече струва безбожно много пари, който в момента се конструира в близост до авариралия реактор и на релси ще бъде приплъзнат върху съществуващия вече саркофаг. Това ще ни даде, може би, още 100 години относително спокойствие. Оттам нататък остават 100 000 години поне, в които ние трябва да мислим как ще се грижим за този аварирал реактор. Кондарев разказа още, че въпреки случилото се преди 30 години, вече над 4000 души са се върнали в Чернобил. Повечето от тези хора не желаят да бъдат безпокоени. Някои от тях едва ли не са превърнати в нещо като звезди по време на тези турове и вече им е дошло до гуша от това някой да ходи да ги разпитва, ма как живеете там. Говорим, нали, наистина за възрастни хора, някои от които са на по 70-80 години, за които живота в големите градове като Киев е изключително скъп. И те предпочитат да си живеят в спокойствието и дивотията на това място, където се чувстват по-сигурни. Припят, 30 години по-късно, е един различен град, пълен с тишина, изоставени спомени, детски обувки и едно самотно виенско колело, което никога няма да заработи.